Моника Мирослава Стоянова, на 19 години съм. Учила в Нов български право в първа година. Университетът страшно много ми харесва. Много хубави хора, много симпатични. Целият екип на Нов български е много приветлив. Карате да се чувстваш доста добре. Самия университет като база е доста добър, има най-различни съоръжения и за университет е доста чист сравнение с останалите. Реших да се запиша в конкурса. От самото начало обаче имах много ангажименти покрай правото и буквално в последния момент се реших да си правя две снимки и да чакам да видя какво ще стане. И получих едно много странно обаждане в 11:30 вечерта от Нов български, че съм приета в конкурса. И бях много зарадвана и много щастлива. В свободното си време, от време на време, ходя на кънки на лед, защото е много отпускащо и тонизиращо. През лятото се занимавам с тенис. Според мен мистер Нов български трябва да е привлекателен, трябва да е забавен. Също така, като се наложи да си поговоря, примерно с него, трябва да е сравнително умен. И най-важното за конкурса трябва да е много симпатичен. За конкуренцията надявам се да цялото отношение към конкурса да е едно приятелско, да няма ама ти си с тази рокля, ти си с оная. Всичко да мине много добре, много забавно и да се забавляваме. Според мен журито трябва да избере най-подходящия човек. Смятам, че имам част от качествата, но все пак това е тяхно решение. Здравей, Моника! Как си? Супер, перфектно. Добре. Днес твоето предизвикателство свързано с спорта. За това просто ще покажа какво трябва да направиш и след това ще го упражниш от мен. Окей. Готова ли си? Да. Добре, заповядай тази кутия. Държи на нивото на рамото си. Не се страхувай, тренирал съм само един ден тенис. Май главата. Не мърдай. Сега, Моника, предизвикателството е вземи тази ракета. Имаш само право на една топка, аз имам две, но ще дам само една. Искам да ме боли два пъти. Нека. Искам тази кутия ще сложи върху главата си. Искам да отидеш на 3 метра разстояние и да се пробваш да отсеш кутията, но не е главата. Сигурно готова ли си? По-близко, ела. Добре. Чакай да се обърна. Ще ти дам нещо доверие, между другото. Така, добре ли? Софийски изчутвам се на ръката, как се стане. Добре ли се чувстваш? Много боли. Ще да ме болеше, но Добре ли се справихте? Представи се доста болезнено. Беше за мен, но нека да видим колко полезно ще бъде за теб в половина на залата. Успех! Май си изпатил. Верно боли, малко!